Silvercrest, тест на новото ми кантарче, тип лъжица. Ето го, мери до 300 грама. Това е на Фагор, мери до 5 кг. Това мери до 500 грама. Това мери до 200 грама. 5 грама, 10, 20, 20, 50, 100, 200, 200, 500. Взимаме 20 грама. Слагаме го. 20 показва. Така. Слагаме. Пак показва 20. Слагаме. Показва 20. Това изключи. Включваме го. Слагаме. 19,7 показва. 50 грамовите. 49,6. 50 показва. 50 показва. 49,6 и 7.